Уважаеми дами и господа, за жалост нямаме една демонстрация. Просто се представя, той нас се казва, водещ на медии, радио и телевизии в интернет пространството, като водещ, като експерт в кадър в пътъм за пас, често ме бъркате за уния думи, която е право мене. Аз внимавам с думите, малко така са по-бълна срещу, защото е правосъдието, особено в град Добрич. Няма коментирам кой къде е роден. МВР, здравеопазване, 112, Министерство на отбраната, прозвънял съм всички, долу-горе ми свикнаха с международното мислене в международния сигнал в мировия САЩ, но правя граница за нещо. Да се става елка, хванах пътния знак, паркинга, от гледна точка на 1 милион 80 хиляди лева, махаме трите нули, от преди и след 1999-та. Относно пушенето, имах един курс 90 долара. То пак се оказаха за първият тур, примерно мисля на касата, и за който пушат цигара и инвалид. Що трябва да харча толкова много, пък мога да спестя, има някаква логика за първи, втори пример. Най-простата статистика, това е елката, да помниш. Възстановителна памет на нещо, което да не влизаш някъде, тук или от 112 в болница, а наобратно за също, защото накрая числото става 300 лева средна величина, кайна служител-служител, посока с жена, без жена, бъдеща жена, дете, 18 месеца умножавате това нещо в месеца, относно 10 промилена на младежите, от една точка различен тип възраст, плюс различен тип образование, статус, както казах, което ще е възмене. 5 примера стават, колко станаха? 54 000 лева по сметало. За първи и втори пример плюс 4 на 4 поколения спрямо израстващо поколение плюс стажа, чудовищно 540 000 лева. Посока отвънка, извън България, тук. Административни граници, области и градове, смесен тип за същото. 1 милион и 80 хиляди лева. Общо взето разбрахте касетите. Относно начина на управление и пътната безопасност и паркинга, относно това КЗП, КЗК, АТИ, битови сметки, плащания, права, нарушение на правата, подобрения, БДС, нивелир на сграда. Данъци, такса в ход, комисия, етажна собственост, така нататък, само секунда. Този вятър е така. Не е лесно. За продължението на бюджета 50 милиона, обаче усетих за моя уебсайт начина спрямо подхода, спрямо наобратно, точна статистика. Накрая забравихте договори, статистика, тълкования, разделения. Почваме да говорим за едно и също, за едно и също. Накрая ни също направихте заключително. Това разбрахте какво искам да кажа. И станаха 180 милиона долара в 3 кради, липсват след 4 от 4. Защото резерв 50 на 50 и 100 на 100. С опит, което означава, че няма нищо общо с 44 година, но метода спрямо оправдания, тълкования за вас, за нас, ние спрямо вас, пак нищо. Което доста неудобно, трябва да се направи с толкова дни, действа ми в бизнеса. Действа ми в бизнеса, действа ми в коментар в статистика, аз пък съм същия возвен. Лузър два пъти, означава доста добре се го признах като човек за нещо, което и аз попаднах вътре в статиста, относно за същото 8 и за първото и второто, винаги съм лоялен, да и аз чунаш станах, все още съм жив и здрав, спазвам законодателство, спазвам всяко нещо. Та, моето изказване в посока Държавна агенция за безопасност на движението и пътищата, посока логиката, за 10 проблема извън агенцията, да правите разликата, 30 клуба, за
защото 30 на 30, 3 на 3 поколения, от 4 на 4 израстания, не може да разберете какво исках да кажа. Няма нищо общо с това, което сте гледали по светало, по статистика. Да. Там, дето се мисли за повече от това, което преди да стане България изобщо държава. Два пъти. И относно да станете президент на Република България два пъти, на заплата спрямо фирма, компания там 4 пъти. 4 пъти няма как да стане, че 44-та посока разделени. Вие сте за също, мисля, че няма смисъл как да го коментирам това нещо. Та, другото ми изказване е за пореден път на 7 години не мога да изтърпя младежите, наборите на младежите, чудовища, другите не чудовища, после хаос. Та 3 на 3 разбрахте кръста си носим. За полумесец не коментирам, защото те се същите. 33 полумесеца на 33 полумесеца и 33 кръста на 33 кръста сме равни. Да е по-лесно, като са бъде и няма да карам да. Обаче, въпреки не искам да коментирам карти, смарт игри, едно е също, филми за касетката, нали, смарт игри, което е пък аналогичен невъзход на образователната система за смарт устройството ми на промоция, сложна комбинация, късмета ми струва толкова, колкото струваше едно устройство 2011, 2012, 2013, пак на промоция и безплатно на бутони. Да, само това е елко. Тогава излезе правеца смарт телефон с Android система. Ако ме питате вие, що спахте предходните години, отговор е... Имам ли 4 минуса, 4 проблема. И аз съм един, обаче, втора 4-6, защото той има горно различна гледа с 4-4 примера. То добре разбрахте, какво исках да кажа. Което е нормално. Но от 2011 година, смарт технологията, софтуерна програма, iTechnology, учителен, той също казал, такива като мене не носят отговорност прямо вашите шефове. Това е само един пример на част от сградата, от общата сграда на Министерството на правосъдието. Да, това е много хубава тема, да ни объркваме толкова по отговорност. Но с тълкованията посока потребители от Горен Марк 2007 година, посока по всякакъв начин не оправим проблема, КЗП, КЗК, АЦИ и МВР да правят проверка санкции, посока и правосъдието. Ако са една статистика до Народното събрание от 2 януари 2007 година до сега, защото и аз не съм един в самата статистика. Като физическо и юридическо лице, нерегистрирано акредитирани фехтовки, групировки, компании, фирмите, организациите, клубовете, фондациите, аз съм човека, другите са шефовете или отговора. Но се извинявам, от 2007 година отиваме, връщаме се, отиваме, връщаме се, 4 на 4. Справа подрастно в купление, аз съм да, преди някакви само лица. Плюс втория пример зрителите, се оказва, че един смарт телефон, намалена част с развитие на технологията, дяло по този заменател, дори да не го работите, плюс автомобила не, и после автомобила, било неудобно за отговора, за офлайн режим на софтуерна програма, че аз пък сега се сетих за моя първи компютър 1998 със същата технология, спрямо смарт устройство от 2011-2012-2013, то се оказва и, че сме свързани. С кой? Каз кой? Не съм справен. От 90 години аз съм бил по-малък. Да. Следата ли логиката? На 10, на 10 години. Да. Само, че ви някакъв сте с два компютъра, защото ви трябва какво? Е, камион не карате с две ремаркети. Да. Докато аз съм пешеходец, пък по камион е за гръба. Да, долу добре се изрази. Та, общо взето,
Не разбрах с тълкованията какво стана. Адвокат, да. Доста адвокат, ако ни разсъждава като мен и от безплатно правно, аз не мога да водя война с прокурор, правосъди и с останалите, защото било доста неудобно. Да. И на мен ми доста неудобно, да. Ви знаете, че това са 1 милион и 80 хиляди, това са е нещо, което човек се го унищожи чрез круто кърво на памет с прости и глупости, а пак едни примери дах за увеличаване на баланса. Да. Долу горе със спорта е останалите в Северна България, ви обясних и в Запад България, никой си, да, в Южна. Със същите ваши колеги, за разлика коментираме големите медии и радиа, с обястраните. Много разбрахте какво означава неофициалска прокуратура. Американска, европейска и когато излязах аз полковника с шапката, бялата мечка, с петолочката, тогава разбрах как ми бил проблема без филма. Че ние сме различни заедно, някои хора, които не са от тази държава. Но за разликата сме различни не заедно. Долу-горе добре го казах. За България абсолютно също. Това, което мога да кажа. Аз, той най-много приключих видеоматериала и статистиката относно минусите и липсата на пари. Къде? Ами... 30 клуба, 10 проблема, плюс разширенията на младежите, различна възраст. По 5 човека. Абе, той не точно откъп, да. Да не е кирдова, защото аз бях вразил, че аз го разстрелам да нега. Ето Афганистан, май е радио, но откъп. Не е един бестер, да. Кой ще видим има? Както да е? Те оставят още 3 видим от двойно. От Холандия, Белгия, Страсбург, от Женева. Да. Вие знаете ли, не ще работя за чужденци, обаче целя французите и целя вас през цялото време. И знаете ли, какво се нарича бойна фехтовка и бойно само българско, мой метод на жил. Иначе полковника, да не е климатика, малкият му мозък, гледам мозък отвънка, а малкият вътре, пък такова му изпълнението е какво е действено. Главата на едни същи приказки, спилен мозък. Мой не е спилен, как ли да е? Така че, общо взето парите изчезват. Ние декларираме това нещо, защото те парите никой не са съществували. Но общите си остават, да. За 1 милион и 800... 1 милион и 800 милиарда долара за София, да. Общо взето разбрахте за пушенето. Два пъти републиканци, демокрация. Република България, разбрахте добре какво означава този знак. Но в Англия ми харесва на обратно гледане. Къде? Нещо колегите възможни. Да, да. Лошото нещо крува, и аз съм чудовище правилно, е една дума за Полша. Да, джипси, турва, туркиш полис. България, Семуа, Мусил Антони Найден, мистер Антони Найден, господин Антони Найден. Това, което мога да кажа, с лична карта. Но ние, българите с лична карта, накрая ни изключахме едно нещо, да работим и да правим нещо, което е смислено. Да, относно думи и приказки, аз дам отговорите. На база, аз коментирам, говоря с едни телефонни номера, които не са те, които на мен ми трябва по причината, за която плюс примерите, но също за това, което е нещо в статистиката, което е част моите остатки на мерите, отощо, че те не направяха това, което трябваше да направят. И оттам много горе хванахме отговор. И отговор е. Заправя смарт телефон за 5 години толкова, а за 5 години се развитка за 80 лева. Бе, моите 80 лева не ги давам от времето на Штрауса и Штрауса от фирмата. За мен е, като нямаш 3 милиона добър партньор да изнасяш, да внасяш, да продаваш 3 милиона евро, то само от допълнителната инвестиция с технологията, освен изградено на готово, те станаха 9 милиона евро, 12 за 1 милион съм точен, че не е тениска на спорта, че добре се изразих, какво исках да кажа.
за офлайн режим го демонстрирах разговор на смарт устройство. Да. Което е все нормално. То относно да му има нещо на устройство, няма такова нещо. Камера. Аз бях на този Найдон. По този начин, от 1944 година са смърнали пръсти. Това, което мога да кажа, па какво се случва извън нашите медии и радиа, първият списък са собствените програми, другото са хората, ние коментираме резултатите, или резултатите, или резултатите, резултатите, на обратно също 4 на 4 примера. И аз съм един, много правилно с моята пожарна, обаче не може да спестим от тази пожарна софтуерна програма. Да, моите. Не вашата, но се знам, като дете, бебе, ти не е живо след младеж. Аз вече съм на възраст, добре се справям и подрастващо поколение, 13 години назад, един пример, да справям възрастта, бях на 26. Та добре се справям, това го е мога да кажа. И отговор е, защо нямат едни устройства, които да се разхождате, и да пилка една ларма в пижава, за да е по-лесно. Моето поведение е да дизайн е нормално. Да. И той няма толкова за кое. Добре се изразих на моето изказване, но аз знам, че и това е коментирано по принцип. Да. Още взето, защо бивате хората, че и мен е вече за 80 лева, с 90, 50, 50, 100 лева, за 100 лева, ще разсуете, че много удобно. Стана което. Това е бутика, че ще има най-после на каквата начина. Само, че по характеристика спрямо историята на Република България в всяка област е различно предназначението, че във Виена в Австрия няма нищо, което исках да кажа, със събираем с надарението на два дена. Да. Много горе, разбрахте с венския шлицел, по-милански, българска рецепта, само примера за думите, че аз обичам да хапвам, а се плащам по някакъв начин нещо.